Скъпи приятели, бях обещала да направя клип, в който карам моя стар мотор на задна гума. Затова реших следното. Ще карам моя стар мотор на задна гума в центъра на София. Всеки, който желае, може да присъства лично на събитието. Може дори да ви повозя на задната седалка. В следващото видео очаквайте!